Здравейте, пичо и Здравейте и добре дошли! Аз съм Преслав от и Врон вие гледате Терминатор, вашето любимо място за вашите AI новини, всяка седмица в неделя. Днес е 21 април и това видео е заснето сряда. Така че ако нещо се е случило в промеждута към тези 4 дни, ще го знам за другата седмица. Искам да започна с една новина, която за мен е много важна. И тя не е AI новина, но е новина, която чакам от буквално години. Днес когато отворих Google Drive за да пиша сценария за това видео, видях, че вече имаме Dark Mod в Google Drive. Това ме прави много щастлив. Прави ме изключително щастлив. Но, по-сериозната тема. AI навлиза в абсолютно всеки един аспект от човешкия живот. Включително в това, че вече е корпоративен работник. Предполагам, че ще разберете това малко по-напред във видеото. Но ще започнем с вашият най-голям страх. Истината, дами и господа, е, че изкуственият интелект е вече по-добър от вас и няма шаване по въпроса. Според доклад за индекса на изкуствения интелект за 2024 година, публикуван от Станфордския университет, чат GPT постига или дори надминава човешките възможности в задачи като разбиране на текст, класификация на изображения и математика на ниво гимназиална олимпиада. Развитието на тези системи напредва толкова бързо, че множество общоприети методи за оценка на изкуствения интелект бързо остаряват. Докладът отбелязва значителния напредък в машинното обучение през последното десетилетие и подчертава необходимостта от нови методи за оценка, адаптирани към сложни задачи като абстракция и логическо мислене. Това изисква актуализация на мерителните системи на всеки няколко години. Брифингът за 2024 година е над 400 страници и е редактиран с помощта на голям езиков модел. В него се засягат технически способности, етични въпроси и регулации. Нарастващото използване на AI в научната екосистема също е подчертано с нови проекти за прогнозиране на времето и откриване на нови химични материали. Секторът на индустрията води в разработката на нови AI системи, като академичната общност все повече се фокусира върху анализ на тези модели и техните слабости. Нови по-трудни тестове се разработват за оценка на визуални, математически и дори морални способности на големите езикови модели. А разходите за разработка на изкуствен интелект също растат значително. Основният виновник за това са високите енергийни изисквания, вследствие на това, че на този етап човечеството може да подобрява системите основно като ги прави физически по-големи и ги скалира. Състезанието за изкуствен интелект обаче и за чиповете, които да го калкулират, нещото, което сам Алтман нарича компют като като съществително име. Един компют не знам дали сте го чували, много ми е интересно как използват този термин. AMD влизат в това състезание. AMD започват да правят своите нови чипове. И тъй като Intel и Nvidia го правят от известно време, това не е никак странно. AMD обаче говорят за AI компютри и пускат две нови серии чипове. Ени за лаптопи и ени за PC-та. Американската компания за дизайн на чипове AMD обяви във вторник нови процесори, предназначени за AI компютри. По този начин силиконовия титан цели да се утвърди като лидер в състезанието за чипове, конкурирайки с Nvidia и Intel. AI компютрите са лични компютри, оборудвани с процесори, проектирани да изпълняват задачи, свързани с изкуствен интелект, като превод на езици в реално време, създаване на резюмета и въвеждане на контекст. Новата серия чипове за лаптопи се нарича Ryzen Pro 8040, а за настолни машини – Ryzen Pro 8000. И двете са разработени с помощта на космическа 4 нанометрова технология. Прогнозата е, че ще можете да намерите тези процесори в модели на HP и Lenovo, започвайки в края на Q2 тази година. Както Nvidia, така и AMD не произвеждат самостоятелно своите чипове. Вместо това компанията възлага тяхното производство на фабрики в Тайван. През януари AMD анонсира новото си поколение на столни процесори Ryzen 8000G, които също са 4 нанометрови и предлагат огромна мощ и доминиращо представяне за интензивни натоварвания, включително гейминг и създаване на съдържание. CEO-то на AMD, Лиза Су и други лидери в индустрията говорят за AI компютрите като за нова ера в сектора. Шефът на Intel пък сподели по време на събитие в Нью-Йорк, че AI pc ще бъдат главния герой за предстоящата година. Но сега, нека да се съсредоточим на тъмнейла на това видео. Дами и господа, какво седи добре на визитката ви? Изглежда добре да пише, че сте CEO или CTO, или CAIO. Това е новата титла в някои от водещите световни корпорации. Това е Ранг, изпълнителен директор по изкуствен интелект. Живеем в свят, в който това вече се случва. Компютрите слагат костюми, буквално или преносно по един или друг начин, Сигурен съм, че в някакъв момент ще има и андроиди зад гърба ми, които носят истински костюми. Но сега каквото е такова, разберете повече. В света на все по-нарастващата роля на генеративния изкуствен интелект, корпорациите започват да разчитат на нова роля в структурите си. Изпълнителен AI директор или CAIO. Броят на компаниите със специално обособена длъжност за ръководенето на AI проекти е нараснал почти три пъти през последните 5 години според данни от LinkedIn. Тази позиция получава допълнителен смисъл и след като Вашингтон обяви изискването федералните агенции да назначават caio та за осигуряване на отчетност и ръководство на технологиите. Изпълнителните AI директори се занимават с внедряването на изкуствен и генеративен изкуствен интелект в организациите, като търсят начин за подобряване на ефективността на работната сила, идентифициране на нови потоци за приходи и ограничаване на етичните рискове. Ролята изисква задълбочени да познания по изкуствен интелект, машинно обучение, статистика и анализи, както и разбиране на правни и менеджерски въпроси. Нарастващата борба за експертиза в областта на изкуствения интелект води до това дори относително начинаещи инженери в компании на върха на технологическата хранителна верига да командват заплати от 7 цифрени суми. Ролята на CAIO-тата е нужна в различни индустрии, особено в финансите, здравеопазването и производството, въпреки че сектори като енергетиката и тежката промишленост изостават. Основната задача на CAIO-тата не е само нормализирането на технологията, но и управлението на недостатъците, включително правното съответствие и менажирането на риска. Ролята на cio е все още в процес на валидиране и може да не остане актуална за винаги. Въпреки това съществува необходимост от централизирано управление на трансформацията на модерния бизнес и това е факт, срещу който никой не смее да говори. И накрая искам да завърша с нещо малко комично. Дядовците вече влизат в университета за да учат изкуствен интелект. Тази новина може да е малко странна за някой от вас, но аз лично го намирам за изключително интересно, защото един американски демократ-законодател е преценил, че за да може да върши адекватно своята работа, въпреки това, че е на 73 години, трябва да разбира повече от машинно обучение. И поради тази причина влиза в университета и започва да учи. Джо Байер е на 73 години и е представител на демократите от Вирджиния. Той е известен със своя активен интерес към технологиите, включително с участието си в двупартийна група, насочена към финансирането на разработката на реактори за ядрен синтез. За някои от вас може и да е странно, но наскоро той се записа в университета Джордж Мейсън за магистърска степен по машинно обучение. Това решение идва в контекста на нарастващата нужда от регулация на изкуствения интелект, като байер е един от малкото законодатели, които активно се обучават по темата. Той споделя оптимистично виждане за бъдещето на AI, въпреки потенциалните рискове като загуба на работни места и използването на дипфейкове за политическа радикализация или измами. И това, драги зрители, слага край на нашето видео, на нашия пети епизод. От Терминатор искам долу в коментарите да ми кажете какво ви харесва, какво не ви харесва. Получих много позитивен фидбак за миналото видео, за което съм ви благодарен. А сега, с най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях през Лафетел Трит ще се видим другата неделя. Винаги, когато пазарувате в сайта на DeskTopBG, използвайте промокод от питка. По този начин подкрепяте мен и съдържанието ми изключително много. Чао-чао!